Браво, на статия мъж, полице, лисва главата, скрита е заедно с предходната. По иконографски тип е близка до нея, вероятно датира в същото време, около новата ера. За сега е това. Мъжка статуя, без глава. Да. Пак има туника ли е това? И на метала е, то е на метала, гол, да. Както виждаш. Намира се до предходната, много до близко предход. До предходната. Случайно? Да, разчиствахме ли? Не, ние работихме тук, трябва да освободим насипа, да го махнем този насип под колака Максима, защото влагата, която акумулира насипа, пречи на стените на канала и той ерозира.